Днес ще правя нещо по-различно и то е китара. В момента съм направил заготовката, нали, върху това ще лепа тези летвички, докато не стане на хубава китара. От тогава не съм правил видео и да. За протокола нямам такова струни, така че ще импровизирам или даже май няма и да я пробвам. Ще направя специално друго видео, където я пробвам, докато взема струни. И така ще трябва да направя по двечки, за да стане, нали, по-високо тялото. Сега вземам мярки за ето тази част. Тя е еднаква като ето тази. И да, сега ще правя следващата. Ето ги четирите. Още две части. Сега всички части са готови и остава да ги слепа с лепилото за дърво. Така, залепих частите и това се получава за сега. Сега ще направя горната част. Ще изрежа тук праволинейно, за да сложа летвата, на която ще седат струните и пракчетата. И това е общо взето. Правя горната част на китарата. Даже не знам дали ще е китара банджо. Най-вероятно на това ще има звук. И ще я пробвам. Да стане на китара накрая, не на нещо друго. Помолих тате да ми го отреже и го отряза с ръчен банцик. Не банцик, ми флексче. И да, остава да направя грифа и за ключове, където ще стоят струните, съм взел ето тези работи. Ето от това ще направим рифа. Силно един мой приятел се бие по главата, Силвестър, какво правя, но голяма работа. За сега притискат камъните, за да залепнат тези части. Тази горната не съм я лепил, защото тук и тук трябва да пробия една дупка за рифът и камъните държат. Също сега ще ви покажа друго какво направих. Ето това. С тяга държа рифът, двете му части да се слепат. И сега е това. Ще чакам да залепнат и ще я дооправя китарата. 4 минути видео и го снимам от 11. Майка му става. Добре, както и да е. Направих тези отводи, за да мога да сложа рифа с лепило. Сега ще го сложа ето така. Всъщност трябва да е наобратно. И ще стане.
Взех също и видео за дърво, за да застопоря грифа. Айде да е. Това е за сега. Сложил съм лепилото, изравнил съм дупките за рифа. И това ще е. Тук съм направил мизерия върху този котел. Черен плах. О, какъв си готин плах. Знаеш как да посъда за камера. Браво, плахи. Ще довърша видеото. Някой ден ще я тествам. За сега е готова почти. Съхна лепилото. И това ще е.